ще има правителство, те първа. Предстои да видим, но първо ще проследим безпроблемно ли ще протече изборния ден в Хасково. Вчера имаше напрежение заради смяната в последния момент на членове на секционни избирателни комисии, но започнали въпреки това спокойно изборния ден. Димитър Иванов ще ни каже. Митко, здравей! Добро утро от Хасково. Действително през последните дни именно замените на членове на секционни избирателни комисии отново бяха в фокуса на вниманието. Знаете, районната избирателна комисия в Хасково още вчера заяви, че ще спре тези поголовни смени на членове по искане на партиите и ще ги прави само при заявления от самите членове или при болест. По-късно и Централната избирателна комисия реши да замени това непрекъснато сменене на членове. Няма още официална информация дали всички секции тази сутрин са започнали работа на време. Вероятно е имало тук там проблеми с неявяване на членове на секционни избирателни комисии. 480 са общо секциите в Хасковска област. В 344 от тях може да се гласува и на машина. 179 са кандидатите за народни представители за 8-те мандата тук. Малко над 760 са избирателите в тази секционна избирателна комисия. До този момент 10 от тях вече са упражнили правото си на глас. Повечето на хартия, само 2 на машина. А как ще се разпредели баницата, както каза и Биляна, ще разберем най-рано до вечера. Ще следим гласуването в Хасково, но и в цялата страна с екипите и репортерите на Нова. Димитър Иванов, благодаря ти. А ние с вас ще се видим след малко. Останете с нас.